Здравейте на всички приятели, роднини и мили съседи! Аз, Фани и мой съпруг Ангел, заедно с нашите родители Петя и Димитър, Генчо и Гина, имаме честта и удоволствието да ви поканим да отпразнуваме заедно изписването на нашата малка принцеса Петя. Тържеството ни ще се състои на 9 март 2024 година от 12 часа в град София пред домът ни. Благодарим ви, заповядайте, очакваме ви!